15! For et øjeblik siden lå Fernandes og agerede højre bak. Nu ligger han modsat og får næsten i den her. Тука беше грешката. Стативата која погоди. Добро. Чекай да вратам да видам. Ето. Не. Му се слизна, бе, му се слизна. Не е он крив. Добро. Тука измена тръбеж да правиме. Они много бързо не фанаа на контра. Како бе не фана, бе? И то ги се изеди и още ми е крил се. Айде, айде! Влевай! Доктор, ти ли си? Ай, добър дойде. Добър Малко само да догледа. Ево, завършила. Докторе, фала ти много ще дойде. Извини, много ме зафанат, не може. Аз да дойда, пошо морам анализа правиме на утакмиците. Знаеш как ти у Белград трябва да се воде? Ти некакви кога сгърбеме, докторе. Вие, бабо, си изплашия. Вие, някакви кога беше кошарка. Кога грабеме тука, нели, излези дете право на тараса. Некакви кога почнаваме да викаме оди ме на Белград, оди ме за Белград. И я мислям дека цела Сърбия се стреси. От 2 дена пред това дава Сулейман го дава на телевизия, дали го нападжаше Белград, си викна, ако се сдружат с турите, кой знаеш, що ще направя, разбира? Слушай, проблем. Шо е работата? Ами много, не съм, видиш како гласът ми е фанат, не съм више на добър глас. А у Белград трябва да дойдем, трябва да се поддържат репрезентациите, нищо да правиме, що да правиме. Това салото мисля дека ще се рушеше, кога чекниме. Македония. Абе се, че това салото. И добива телан детата. Ама грешка прави публиката, вие младите, знаеш, и ги етикетират ваквото ще се рахметаете, че почне да вика Кире Лазаров и че се сбуля. Под наумче, Мойсовски наумче, че се сбуля. Абе, не го викай по име, не го етикетирай. Викай си Македония, напред Македония. Или ако викаш, више викай Лазаров, па он не да знаят за него, не е за брат ли му. И ще си биде слободен, че се осечи, си играе. Разбираш? Така е. Иначе, да ти кажа, ти гледаш ли пренос? Слушаш ли кога ми казват цяло време? Цацко за пикер, цацко за пикер. Уше кога стигнаме там болнища, първото утакмица. И аз влевам у салата и всичко гръмна. Цацко за пикер, Сега аз знам ти Ванчо повредене. Сикам, ама шо сега мияли за пикер? Ако трябва и му реко я и на Шундо. Уж кога ти доме там. Слушай, ако имаш проблем с голман, второ полувреме влевам, не е проблем. Кой може мене гол да ми даде? Така ли? Като го заднам гола, цела заднам. От мъртов ъгъл няма шанса. И то топката, като ще му удари тук, ще падне. Няма шанс да се отбие. Пада да фане неко от нея. Ама цела публика, цацко за пикер. Си викам, шо Боже Влада, биде. Цяло време, некоя таква дилема падна, али мора да се навива. Терам дале, разбира. И едно време, на тайм-аутът одам и му викам на Шундо. Шундо, ослободи ги децата, бре. Ослободи ги, дай му да играят и прати ме мене. Кога ще ти реча вака, пуща ги на 9. Кога ще ти реча вака, враща ги на 6. Кога ще ти реча вака, пуща ги на контра. И така ги те памени. Арно ти отида и Кира Лазаров го гледам. Го пратеше ли пеналите, кога ги пробашуеш? Се стане ваки, а взима топката. И фачи топката и първо оде напред, па че отиде 20 хора назад. Па паца врата нас. Ча наместа ваа нога тука, па ча наместа другата нога, штири, он е ли со левата ма? Да. И се опули у публика. Он мене ме бара, за да му давам аз знак да шутирам, кажам кай да ма. Ама ние от ситнило исто облечени, от цървено и не може да познае. И ги пробашуеш пенали. Едно време ми текна, извади капата. И го гледам, едно време се беше за пенал и ме види и му седна на детовече. И му викам, Чире, не се плаши, мае бе дай бабай. И от то ги не пробаши. И ги те памия, партър ги направи. И дори ще се ослободия. Разбираш? И шо и после това, и аз се ослободи право да ти кажа.
И как се ослободи, одма ми текна зошто цело време публиката скандира Цацко за Пикер, Цацко за Пикер. Зошто? Ами, за да влезам на Пикер и да му го порапикам и ја малку. Докторе. А сега ти си најбитен да ти... А зошто? Зошто ме викна мене? Па ја не ли оди у Нисе, те додам у Белград, сега ми треба потврда за да одам да овакво да... Шо ти фали? Па тоа ми фале потврда за да не одам на работа, да може да одам у Белград. Моля, вам треба се да вива, треба да победуеме. Ако не направиме ништо, после ти мислимо. K15!